Отборът на Левски проведе възстановителна тренировка на стадион Георги Аспарухов след нулевото равенство с Монтана. Сините направиха 50 минути на разбор на срещата, след което всички играчи излязоха на един от помощните терени за бегови упражнения. Последва 20 минути бягане за основната група, която игра в матча, а останалите състезатели проведоха пълноценна тренировка. На облегчен режим се подготвяше Джъстин Менголо, а във фитнеса работеше възстановяващият се от травма Деян Иванов. След края на заниманието, Боби Цонев остана на игрището, за да усъвършенства удара и техниката си, докато на съседния терен юноши на Левски тренираха интензивно под погледа на Георги Тодоров.